Вече има законодателна инициатива в Народното събрание, уточни Емил Димитров и допълни, че от Екоминистерството очакват проектите за промени в закона и от политическите партии. Надявам се народните представители и те да различните политически сили, колкото разбрах, ДПС имат много добри предложения, БСП имат интересни предложения, ГЕРБ са първи, дадоха. Разбрах, че и неправителственият сектор преписва системно наши предложения и ги представя като свои, в това също няма лошо. По думите на Димитров, няма как с административни мерки страната ни да регулира световните пазари на отпадъци. Тези, които системно тровят населението, които изобщо не си дават сметка какви щети след тях ще станат, защото той си взима шапката и си отива, а ние после трябва да намерим някой да ходи по него да чисти. Е, на 5000 места в България не ми се чисти. Министър Димитров участва в традиционната кръгла маса на Българската асоциация по рециклиране, на която стана ясно, че страната ни е на една от водещите позиции по разделно събиране на битови отпадъци в Европейския съюз.